нашата обиколка из красивите кътчета на България, защото с нощи на открито, на над 1600 метра надморска височина, Виктор Божинов и екипа му направиха премиера на най-новия филм на режисьора «Бягство». Едно българско село е в центъра на сюжета на филма. То е снимачна площадка. Радиана Божикова ни среща с режисьора и екипа, за да ни разкаже повече. Здравей, Радиана! Здравейте от село Чамла. То се намира в сърцето на Родопите и с нощи тук за първи път в България имаше на толкова високо място на открито премиера на български филм, българският филм «Бягство» на Виктор Божинов, с който ще ви срещна след малко. Но преди това да ви разкажа малко за това прекрасно село, което за съжаление вече е обезлюдено. През 80-те години започва неговото обезлюдяване. До преди това тук има около 170 жители. Малко по-късно, през 2004 година, един французин се впуска в приключението да дойде по нашите земи и да опита от живота в едно такова почти самотно село. Опитът му обаче остава неуспешен, той си тръгва малко по-късно. След него един испанец решава също да се впусне в тази авантюра, но и той, за съжаление, малко по-късно си тръгва от селото. Има опити тук да бъде създаден и интересен арт-фестивал за различни изкуства. Тогава се ражда и още едно име за селото. Започва да го наричат Кралство Чамла. И наистина то е свързано с много легенди тук за цялата местност, която го заобикаля. Сега казвам добро утро на Виктор Божинов, режисьорът на филма «Бягство». С него се срещаме пред едно особено място, за което той по-рано ми каза. Разкажете какво е на нашите зрители и какво изпитахте като емоции, какви мисли минаха през вас първия път, когато дойдохте тук. Ами първо, добро утро на вашите зрители. Оха, ми, вие сами виждате какво е мястото. Аз първи път се появих тук, когато проучвахме историята заедно с сценаристката Диляна Манева. Сами усещате, и особено сега след тези две години, темата за това да избягаш от градовете става все по, как да кажа, по-актуална. И всъщност това правят и нашите герои. Всъщност адски много хора напускат големите градове и търсят такива места, в които могат някакси да се върнат обратно към истинските стойности на живеенето по един наистина така природосъобразен и автентичен начин. Героите на вашия филм са изправени пред това да направят различни избори за себе си, за другите. Доколко е способен съвременният човек на смел и отговорен избор? Ами това е интересен въпрос, защото ние живеем във времена, в които поляризацията на обществото на различни гледни точки, то много крайни и много агресивно крайни, е огромен проблем. И всъщност големият избор, за който говорим, може би идва първо от това да се информираш, да вземеш позицията, но сякаш трябва да я вземеш със сърцето си, а не през, как да кажа, през непрекъснато течащия информационен поток, който много лесно можеш да се объркаш, разделят. Това, което казвате, звучи много познато за всичко, което се случва около нас, не само по нашите ширини, но и в световен план в момента. Еми да, и затова някакси сега като завършихме филма, усетихме тази история, че тя стане изключително актуална. Защото ние когато я развивахме, това беше една хипотеза. Какво ще стане, ако две коренно различни групи с различни виждания, различни идеологии хипотетично се сблъскат? Само че ние виждаме как те се сблъскват и резултата, както виждаме, е доста тъжен и доста разрушителен, с много жертви, което ще доведе до разрушаване на двете гледни точки, не само на едната. Не е номера кой ще победи. Номера е май кой ще преживее цялата работа. Много интересно свършва филма с един въпрос. Всички зрители ще могат да го гледат и да си зададат, може би, към себе си този въпрос. А сега се отправям и към част от актьорите, за да видим те как преживяха снимачните дни. Здравейте! Здравейте! Как ви подейства това място, когато дойдохте да снимате тук? Ами, то не е спирало да ни действа. Сега, като пристигнахме с продуцентката, това си говорихме с Галина Тонева вчера, че все едно никога не сме си тръгвали.
Представете ли си живот на такова място? Бихте ли вие се впуснали в това приключение, в което са и вашите герои, да дойдете в едно малко населено място, да заживеете, да повярвате в мечтата, че то може да бъде съживено? Аз бих. Това е едно друго живеене. Друга енергия. Много различно и много по-пълноценно. Разкажете малко сега за историите зад кадър. Какво ще остане така в сърцето, в умовете ви от това, което преживяхте тук? Знам, че сте спали в хижа всеки ден с едни джипове, понеже селото е почти откъснато. Аз дори веднъж, това ще го излъчвате ли, спах в Чамла. Режисьор не знаеше. Имахме два поредни снимачни дни и останахме с част от екипа, точно защото имахме нужда вече максимално да се потопим в тази атмосфера. И... Не те ли беше страх? Казва, че тук слизат мечки. И имаше мечета, ама ние сме си приятели. Имаше вълчета, мечета. Венци, ти с какви емоции напусна снимачната площадка? Ами, като приключихме снимки, дълго време сънувах това място. А понеже аз имам семейство близо в Смолян и малко съм от тук. И познавам района, но тук никога не бях бил. И срещата с природата и с тези животните, които срещахме по пътя с офроуд нагоре, надолу. Една сутрин имаше тук, мисля, че около 100 коня, не знам, се разхождаха и пасяха. Там даде се чуват малко камбанките им. От преживяванията и на твоя герой, и на Снежана, така с кой въпрос остана във вас и кой за зрителите, които ще си зададат, когато изгледат филма? Често си говорим, че сред младите, според мен, той стои в всички поколения, дали се отказваш след като си поел, нали, имал си тази свобода на избора да тръгнеш да сбъдваш мечти, да се впуснеш в идеите си и когато ти прекършат крилата и те спънат, защото има много, много голям сблъсък в този филм, защото конфликт и след това дали силата на духа ти се умява, нали, да се задържи и да продължиш, защото много хора в днешно време се отказват много лесно. Този отворен финал се надявам някакси да остане като послание и въпрос във всеки един човек, който дойде да гледа филма, че си заслужава да продължаваш да се бориш и да мечтаеш, и да действаш, не само да си мечтаеш, да действаш за осъществяване. Пожелаваме така да мечтаят смело, така както героите в филма Бягство. Той утре ще има премиера и в Варна, а пък всички зрители и киномани могат да го очакват официално в кината от 11 май. Чудесно, Радиана Божикова за най-новия български филм Бягство. Благодарим ти, Радиана.